Той ще даде по-рано. Не съм смъртна вече. Смъртта на вестниците. Блогърите как четете вестници? В интернет. В интернет как ги четете? По принцип печатни вестници не четем, нали? Няма смисъл. В интернет освен това те са много по-напрактика. В интернет четем официалните медии обикновено, за да видим къде са препубликували и какви са различните мнения. Значи имам всеки сайт в интернет. Четете ли като огледало, значи? За да видите. Горе-долу, да. Получаваме някаква информация, примерно официални изявления, там където нямаме ние достъп. И обзето знае се кой сайт, какви интереси обслужва, какви... Дори интереси толкова колкото какви са му политическите настройки. Всички онлайн медии няма някаква политическа. Именно, да. И през този филтър вече прекарваме новините и получаваме някаква информация. Комуникираме с журналисти много, очудващо много последно време. И четем с доста критичен поглед. И обикновено Ти за първи път ли гледахте на това? Не, за втори път. Да, за втори път. Да, и точно това си говорихме преди малко, че тези групи наистина са ни толкова любими, че да разберем, че след един месец отново ще бъдат в България, пак ще отидем на техния концерт. Аз осъществих моя детска мечта и гледах Faith No More и то съвсем малко разстояние. Толкова бях близо до тях, че сякаш не можех да го осъзная наистина. Не можех да проумея факта, че Майк Патън е на 3 метра от мен. Осъзнах го на следващия ден, сутринта, когато слушахме записите от техните концерти.